започва пресконференцията на ПФК Варвара след боя с Левски тук в София. Малко да ти яри. Пред вас е помощник тренерът Леон Абкарян, който ще говори пред вас. Господин Абкарян, първо коментар за този двубой. Като цяло нещо, което най-много наболи днес, че въобще не заслужавахме по никакъв начин да загубим и то по такъв начин в София. Изключително се браздаване от нашите футболисти, особено през втората част, но не искам въобще да навлизаме в конкретика и сега да правим някакви задълбочени анализи. Ако имате въпроси, моля, заповядайте. Заповядайте за въпрос, колега. Всъщност, разбирам, че цялата претенция към съдийството не го коментирам аз, но кажете се пак за играта на Берой, може да кажа, че имаше абсолютно равностоен и единствено съдийски грешки ощетиха и двата отбора или само вашето. И както виждате, по принцип се стараем и искаме, нали, много се изисква това нещо да не се коментира съдисто. Днес няма да го направи, всеки един от вас е гледал матча. Оставам го без да го коментираме това нещо. И така, аз с това започнах, че най-жалкото нещо е, че с тази игра, с това себераздаване, загубихме този матч. Разликата с второто място вече става доста сериозна, специално за Берое. Това как ще го коментирате, променя ли приоритети, цели? Не, не си гоним максимума нашите цели, но когато загубиш един матч като днешния, нали, разликата става по-голяма и ние пак се дигаме на ново. Берое е такъв отбор. 7 точки смятаме, че трябва да ги по някакъв начин да се опитаме да ги намалим. Говоря за футболен начин. Други въпрос, колеги. Ако нямате такива, благодаря. Благодаря.